четвърта поредна година село Розово, община Казанлък, събира състезатели от цялата страна на мотопистата. Участниците са разпределени в класовете 65, 85, MX1 и MX2. Това е една традиционна състезание в Розово и както винаги мога да помагам, аз не съм от този село, съм от Енина. И помогна колко от моя ще им помагам така на момчетата. Доста мотори се появиха днеска и предполагам, ще стане перфектно състезание. Но щом ви казваш, има нещо за мотори, нямаш проблем да помагаш? Еми, значи аз от малък съм закърмен с, деца казва, с бензин в кръвта и само някъде да бръмни и сам веднага се отзовам там. Я ми кажи колко класа има днес тук? Значи днеска има клас 50 Балкан, 65, 85, MX1, MX2. Как карат? По колко обиколки? Колко маншове? Значи Балкан карат 6 обиколки. Значи 65-85 карат 12 плюс 2 обиколки. Те са към 12 моторчета са. Другите големи ти ще карат 20 минути плюс 2 обиколки. Как дойде идеята за това традиционно състезание? Ами, запаляха се тук момчета покрай нас, нали, защото аз съм от друго село, не съм от тук. И решиха и те всяка година за 1 май да се правят състезанията. От колко години се провежда? Значи мисля, че и за трета година става традиционно тук. Додоха доста момчета, които карат шампионата професионално и може би щяха да са повече моторите, но тие, които са професионалисти, са поотказаха доста момчета, защото нямат никакъв шанс. Просто се пооплашиха се от тия момчета, защото много карат. Колко човека са тук? Ами, значи на MX2 мисля, че са към 8 мотора, а другите MX1 са към 14 мисля, че са. Освен тези стартове, допълнително зрелище на трасето предизвика над преварата с балканчета, в която се включиха участници дори с подобрени мотори. Кажи ни за тази надпревара. Интересна е. Виждаме, че в сравнение с други трасета давате яко газ. Смеля сте забаци ли? Какво правите? Ами да, определено забаци, бутала. Пипани много, труд. Определено не е типичния Балкан. Не. Определено не е типичния Балкан. Пипали сме туйно и. Като всеки. Кубатура, да. Вириги, забаци, капли, подсилване на рамки, таки с работи. Какво време записа ти днес, знаеш ли? Ми не, не съм засичал. Първия мач бях трети, сега мисля, че съм 6 или 5 или не знам. Защо така назад сега? Ами нямах старт. Затвориха ме тук на старта, на завоя и стягаме да се блъснем за това. Стартовете бяха изключително зрелищни, а красивото изпълнение на състезателите прикова вниманието на всички дошли да се забавляват по случай 1 май. Разбира се, оспорваните гонки имат и своите рискове, като падания или пък умора. Но най-добрите и подготвени състезатели ще се класират и на първите позиции. Добре, тръгнах, обаче се подхлъзнах лошо на първия завой и всички ме изпревариха и това ме извади от шансовете ми за предно класиране, първия маш. А ти всъщност след това падане как завърши? Не знам, мисля, че завърших трети, мисля, че завърших. Не видях от прахоляка и от тесната писта, не можах да добия представа за позицията. Е, пак не е зле, сега поправят мотора, после имаш възможност да подобриш. Да, ще стартирам добре първия маш и няма да ги пускам. За първи път предполагам си тук? Да, за първи път. И какво ще кажеш за пистата? Много е тесна и е много прашна и не позволява изпреварвания. Ако направиш грешка, после е много трудно да наваксаш. Подробен репортаж от състезанието по мотокрос в Розово очаквайте много скоро. Единствено в предаването Автомото Хобби.